обстановката определено ме впечатли при първото ми посещение в Дента Прайм в Гранд Мол. Безупречна чистота на всякъде, блестеше в бяло. При строгото спазване на мерките на COVID-19, но повече се впечатлих от младия състав, колектива, който работеше в офиса, доктори, асистенти, които бяха на възрастта на моите деца. В началото бях притеснена, но след и несигурна, но с много въпроси, които задавах. Но посрещането беше с усмивка, с доверие, така че се почувствах много специална в техните очи. И страхът ми от заболекър изчезна. Ами преди да дойда в Дента Прайм, аз проверих цените в интернет и в Дента Прайм се оказаха с пъти по-ниски цените от всички останали места, където проверих. О, разбира се, вече съм ги препоръчала на три мои колеги. Също така и на моя племенник, които вече се възползват и вече се лекуват в Дента Прайм. Това ми беше една мечта от доста време и така беше някакси неосъществимо, не се виждаше, но в един момент, нали, след като се получих, след 2 години мислене, успях да осъществя тая моя мечта и то се повлиява в целия живот на човек, в отношението между хората и в самочувствието му и може да се усмихна най-вече нормално. И повярвайте, че не се срещат такива хора в днешно време често. Много. Благодаря на всички от все сърце, на целия екип на Дента Прайм Сития Спарухово, че ми върнахте усмивката, самочувствието и за моята цялостна промяна, която дължа на доктор Анна Митева. И горещо я препоръчвам. Благодаря ви, че направихте вълнуващо приключение посещението ми при заболека и че сбъднахте моята мечта.